Само с родител. Който е с родител, само той участва. Всички само с родители. Викай мамо бе, бързо бе. Всички. Така, даваме на родителите заедно с дете. Ама моля е тук. Моля е така да се наредим, защото ще фърляме натам и там ще оставате водни бомби. Така, насам елате, насам. Така, готови. Първи. Нека родителя. Къде ти е родителя? Добре, нека татко да взима. Айде родителите да взимат водните бомби, да не стане някой. Така. Родители малко. Само родителите, един за друг. Така. Само родителите да си вземат водни бомби. Внимателно. Така, заедно, дете и родител, фърляме първо татко. Татко с турбошампиона. Андрея, остави балони. Гледа, тук ще стане напечено. Внимание, хайде. Ама, сега и родител беше идеята да фърлят дете и родител. Тук е един татко. Внимавай! Гледа, тук става напечено. Бягайте оттам, бягайте. Хайде, стреляме. По-силно, по-високо, внимателно. Пази се. По-високо, внимателно. Къде са още други? Има ли още? Леле, тук направихме джудо падане с опа. Леле, внимайте. Тук става печено. Внимание. Раз, два, три, последни фърляния, внимавайте! Раз, два, три! Уау, браво! Уау, браво! И това беше шампиони! Давай последно! И... това беше поздрав за майките! И едно, две, три! Всички, внимание! Дойде време за турбоизпитателната маневра! Добре, всички около тази маса да се съберем. Бързо, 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 бързо. Не, около масата шампионе. И сега, кой ще... Само рождениците от тази...